Hello, ladies and gentlemen, this is your captain speaking, welcome aboard. След това изключително гениално интро, което успях да сътворя, следва да ви кажа на къде отлитаме. Продължаваме с скалните манастири, като днес ще посетим най-големия и най-запазен такъв. Скалната обител е известна под името Костадинов манастир, който се пази зорко от окото на Осмар, което на своя ред е чудато природно образование, известно още под названието Халката. За него самата Ванга някога е казала, че е четвъртият по сила енергиен център на България, след Трупите, Царичина и Мадара. Ако това, което правя, ви харесва и оценявате труда ми, както идеята на проекта ми България на един клик разстояние, може да ме подкрепите с един лайк, да се абонирате с камбанката, за да не изпускате нови видеа и да споделите на приятел. Също така, за ваше улеснение, всички видеа в канала са с субтитри и към всяка серия има времеви код към отделни моменти, който може да използвате, ако не ви се губи време. Разбира се, ще оценя това, ако изгледате цялото видео. Оставям и линк в описанието към една от най-големите български Facebook групи "Красиви места от България", в която може да качвате снимки и видеа от цялата страна. Ако искате да ги видите на серия, може да ме тагнете в коментарите. Благодаря, а сега към епизода. Скалните манастири, които днес ще посетим, се намират близо до село Осмар, което се намира в югозападната част на полите на Шуменското плато. Само на 20 минути път с кола от град Шумен, който е отправната ни точка в тази поредица от серии, и вече сте в началото на екопътеката, готови за сравнително кратък преход. Самата екопътека се взима за 40 минути с бързо темпо, без спиране никъде, като финалните 100-200 метра са си стръмнички и ще ви забавят. Така че си пригответе повече време и това е само в едната посока. Тази скална обител е част от скален манастирски комплекс, разположен в горната част на живописната Осмарска долина. Свързва се с проповядането на християнското учение Исихазъм и е известна под името Костадинов манастир. Предполага се, че носи името на цар Костадин, цар и самодържец на всички българи по времето на Втората българска държава. Изработена е във вътрешността на скален манастир на около 10 метра височина от основата на скалата. Очакват ви около 3 км приятна разходка през гората. Хубаво е да си носите шише с вода, което ще имате възможността да допълните по-късно през прехода. Когато стигнете до табелата с надписи "Скални манастири", ви предстои стръмно изкачване. Реално това е финалната права. Здравейте, приятели! Намирам се в село Осмар. Там долу съм паркирал. И сега ще хора към Осмарски скални манастири, които са по Google Maps на 40 минути пеша. Да, пътят не е много як. Не смятам си разбивам колата. Е хубаво да повървим. Отново. След като стигнете до чешмата, продължавате наляво. То всъщност изследвате пътя и ето е табелата за скалните манастири. Така че продължаваме да вървим напред. Нямаше кой знае какво да взиме до момента, така че не сте изпуснали нищо. 15-20 минути вървене. Сега малко се спирах, защото имах проблем с техниката. И чаках след това почвам сега да снимам. Малко ми се качи температурата на телефона и не ми даде да ползвам камерата. Не знам защо, за първи път не се получава. Ето някакви хора, значи съм на правилен път. Супер! Там горе трябва да е манастира. Между другото, 35 минути. Толкова, 35 минути. Здравейте! Не остана още много, нали? Колко още горе-долу? Да, нагоре съм го предвидил. Явно остава още, не знам. Добре, ето е беседката. Това тук са скалните манастири. Стръмно е, както каза жената, с която се разминахме. Информационна табела. Ето тук отиваме. И после мисля да се плясна на беседката, да се почина и да хвана на връщане, защото не е малко. Така, почвам. Тук има една табела "Падащи камъни" и скален манастир, натам сме. Това било гюлето на Крали Марко. Не е малко, да. Наистина е стръмничко накрая, така че имайте го предвид. Наистина ще са чести почивките. Поне моите са вече чести.
Мисля да прибера малко си в стика и да почна да си хващам по дървета като дирекция нагоре, защото леко мадах. Леко съм седнал на едно камъче тук. Събирам сили за последните метри. Пред мен са стъпалата, обаче е доста стръмно. Направо също не бърша да ви покажа. Там под стъпалата. Два прехода за един ден. Няма правя трета серия за днеска. Отказах се. И това приятно камъче. В момента е моят приятел. И чакам да не вдигне на крак след около, да кажем, 5 минути. Съветвам да се подготвите с вода и нещо за хапане леко, някакви протеинови барове или банан и от двете си нося аз. Добре, това са стълбите. Тотално е. Уху! А после, това е тази пътечка. Ето ме на Османския скален манастир. Сега ще покажа как се стига до него. По-обезопасен, отколкото предния при всички положения. Гледката е уникална също. И стъпалата са сравнително стръмни. Изящно изработеният правоъгълен вход отвежда посетителят в източното помещение, което представлява основната част на скалната църква. Тя е притежавала всички елементи от пещерната архитектура на християнството. Олтарната част с апсида, дъговидни ниши и на престолен камък, камени скамейки и дървен иконостас, за който се съди по съхранените жлебове по стените. Църквата има квадратна форма с размери 4 на 4 метра и височина 2,8 метра. В средата на източната стена е изсечена апсида с диаметър 2 метра и дълбочина 1,7 метра. Във вътрешността й са вдълбани две ниши. От двете страни на апсидата са изработени още две по-големи такива. При основата на южната, северната и западната стени на църквата са изсечени две каменни скамейки. Високо разположен вход по южната стена отвежда в малко делене подобно на килия. По стената на църквата е запазена малка част от съществувалия някога иконопис. По думите на Карел Шкорпио, за когото говоря в серията за средновековна плиска, която ще изскочи сега на екрана, и който е първият изследовател на скалните обители по Шуменското плато, тук е имало изображение на светец с бяла брада и жълт венец. В северната стена на църквата има широк проход, отвеждащ в обширно помещение с неправилна форма. В северната му част е вдълбано правоъгълно гробнично корито, а на западната стена има дълга извиваща се каменна скамейка. Това помещение впечатлява с изящно оформения си сворест таван. В неговата югоизточна част има вдълбана правоъгълна яма, служила вероятно за склад. В близо до нея се намира още един проход за връзка с основната част на църквата. Наличните отвори, служащи за осветяване на помещенията, са разположени на техните южни стени. След като слезете обратно долу, остава кулминацията на екскурзията. Долу в дясно стълбите имате табели, една от които е за окото. Едно окото, 20 метра, силно се надявам са 20 метра, ще направя, че много ми дойде. Ето табелата. Вау, верно. Ето го и него, окото. Смята се, че това е силно енергийно място и е дело на природата, но аз лично съм леко скептичен. Има прекалено правилни форми и по всяка вероятност е оформен от монасите, за да прилича на око. Причините и мотивите не са ясни. По посока към окото има пътека към още един скален манастир – Диреклията, който за съжаление не посетих, а се оказа толкова близо. Яд ме, защото дори е могло да го видя с дрона от окото. Щяха да станат уникални кадри, понеже до него не може да се качи човек, но уви. Предполага се, че е използван като затвор за монасите, които не са спазвали стриктно исихаското учение. Също така имайте предвид, че има още една скална килия под колата, която е много близо до Диреклията и до която може да се качите. Всички скални манастири, църкви и монашески килии по Шуменското плато са свързани с исихазма. А ако искате да разберете какво е това, може да погледнете предната серия за Хан Крумски скален манастир, като цъкнете на линка, който ще изскочи сега на екрана.
Интересна традиция, която се спазва и до днес, е, че в деня на свети Константин и Елена, който е на 21 май, при скалната църква идват жители на село Смар на религиозно поклонение. Голям експириенс. Направя точно електрончето тук до мен. Точно иска да го пускам. И просто апа на DJ каза, не може да ти пусне мапа, защото има бъг. Супер! Така че успях за 15 минути да изтегля новия, мигрира го, явно има някакъв сериозен бъг, щом са го спряли така. Накрая ще почна да снимам с дрона. Пак бързо. Добре, приятели, мисля да приключвам. Доста добре ми дойде този преход. Двата, които направих днес. В момента буквално ви казвам чао от окото на Осмар. Ето го. Има ни стъпалта тук долу, които принципно, ако желаете, може да пробвате. Не ви съветвам много. Внушително е, много е яко, струва си. И скалния манастир също си струва. Въобще гледката е уникална, между другото. Ето я, още веднъж. Сега мисля да се върна обратно. 3 км мисля, че е пеша. И да, ще ви отнеме цялостно 3 часа спокойно ходене, разглеждане. Така че планирайте си ги. Ще ви се отразят добре. Следва още една скална забележителност, която ще посетим в следващата серия. Издига се на около 277 метра над нивото на Провадийската река и по данни върху нея се намирала късноантична и средновековна крепост. Благодаря отново, че гледахте. Брутално е. Съветвам ви да дойдете да го видите. Малко си походите, обаче заслужава. Peace out!